Здравейте, приятели! Добро утро! Аз съм Живет, тук сега ще видим едно много приятно малко кученце. Казва се Джони. Да, аз съм вече в Индия. Жив съм, не си мислете, че съм умрял. Още съм жив. В Индия съм. Тук е много хубаво. Много ми харесва. Хората са доста така приятелски настроени, доста така ми помагат. Не чак като в Иран, но са доста така положителни и приятни хора. Това е в северната част, аз съм още в северната част. Надолу казват, че били по-гадни гадовете, но това ще го разберем по-късно. Интересно и разбрах, че и тук религиите не е само една, ами са няколко и се така състезават се, като навсякъде. А сега това е от мен. Довиждане, Джони отиде да хване една много свирепа мечка тук в двора.